Как България се превърна в културен гигант на Европа през Ксил век? Епохата на Симеон Велики, известна като Златният век, бележи най-блескавия разцвет на българската култура и държавност. След като Симеон заема трона през 893 г., той превръща столицата Преслав в център на образование, изкуство и литература, който привлича учени и творци от цяла Европа. По негово време се създават уникални произведения, като преславската керамична икона, а българската азбука, кирилицата, се развива и разпространява. Симеон насърчава превода на византийски и антични текстове, създавайки школа от изтъкнати книжовници, като Черноризец Храбър, Константин Преславски и Йоан Екзарх. Тези книжовници не само обогатяват българската литература, но и разпространяват славянската писменост далеч извън границите на държавата. Дипломатическите умения на Симеон издигат България до равна сила с Византия, а културната й продукция вдъхновява цяла Източна Европа. Златният век остава символ на национална гордост и доказателство, че културата и знанието могат да изведат един народ до върха на европейската цивилизация.